От капиталовите разходи на община Видин за 2023 година село Градец получава 100 000 лева. Те обаче не са достатъчни да бъде асфалтирана цялата заложена улица. Асфалтирането ще бъде продължено и със средства от капиталовите разходи за настоящата 2024 година. Това е улица Ристора. Миналата година беха отделени 100 000 лева за асфалтиране. И сега е асфалтирана не цялата улица, ще продължиме с капиталовите разходи тази година, са отпуснати 80 000 лева, като 70 000 лева ще бъдат за асфалтиране и 10 000 лева за ремонт на външната сцена на читалището. Тук трябва да се направи покрив, защото когато особено традиционния събор и вали е много неудобно. Но на село Градец има нужда още средства, разбира се, но сега такива са възможностите, предполагам, за тая година за община Видин. На година да се надяваме, че средства ще бъдат увеличени двойно. Местната управа се надява, че ще има повече пари за съставните села на общината, за да може те да продължат да променят облика си. Ако всеки година асфалтирам по една улица, ще бъде добре. Ами моята идея е такава да тази година асфалтираме една улица в горния край, на година ще асфалтираме една в долния и така да вървиме към центъра. Горен, долен край и отиваме към центъра. Искам да вържеме първа главна, втора главна на първо време да бъдат асфалтирани, което ще стане, така да се каже, много добре, но всичко зависи от бюджета, от община Видин. Иначе желание има, кмета доктор Ценков ни увери, че този мандат ще има повече средства за селата и се надяваме това да се случи, защото нашите села наистина имат нужда от асфалтирани улици. Жителите на село Градец, най-голямото село в община Видин, смятам, че го заслужават. Асфалтирането на улици от капиталовите разходи на общината за миналата година приключи във всички села.